С този клип ще покажа основните бутони по интерфейса на програмата и кой за какво служи. Това горе е бутончето за изключване и включване на микрофона. Щом е зачеркнат микрофона, значи и пише отдолу микрофона изключен, значи програмката в момента не слуша. По подразбиране, при стартиране на линка, тя тръгва с включен микрофон. Идеята е да може по най-бързия начин един човек да си свърши работата, защото след като ще отваря този калкулатор, а не хиляди други, които има, значи идеята му е да използва точно тази функция. Не всички са съгласни с тази идея, но лично на мен ми се струва най-удобно, защото примерно тази програмка работи и на GSM-и, които са с Android система и имат Chrome на тях, въпреки че той е мобилен Chrome, въпреки това програмката работи и то доста добре. Тоест набирате линка, казвате му какво искате да ви сметне, той ви го смята и си свършвате работата. За това тръгва с включен микрофон, но от тук може да се изключва или включва. От ляво, ето тук са стандартни бутончета с един калкулатор, които ако ги натиснете, ще може да пишете директно с тях като на нормален калкулатор. Освен това, програмата позволява и да се пише от клавиатурата директно, като се ползват всички стандартни известни математически знаци, но особеното е, че за да сложите скоба, може да я напишете по стандартния начин с Shift и скоба, но може и да натиснете стрелка нагоре, ще ви отвори скобата, или стрелка надолу ще ви я затвори. За бързо и лесно писане на скоби, а шпацията се пренасочва към повдигане на степен. И сега ще ви покажа. Тоест, използвам отдясно клавиатурата с цифрите и пиша нещо. Сега натискам стрелка нагоре, отварям и скобата, пиша още нещо, примерно стрелка надолу, затварям скобата, обърнете внимание, допуснал съм грешка, зад числото няма знак за умножение или деление, той по подразбиране ще приеме, че е умножение и ще го поправи. Ако напишеме какъвто и да е друг знак, нали, той ще го възприеме. Ето сега Enter. Той го поправи. Обърнете внимание. Реши задачата му поправи, защото имаме грешка. Число скоба. Нали, ако напишем същата задача, примерно 78 плюс 89, но сложим тук някакъв знак, примерно минус, и тогава скоба 8 плюс 8, затваряме скобата, той ще сметне съвършено друго нещо и резултатът е съвършено друг. Така. Друго. Бутон за назад. Връща стъпка назад. Бутон за напред. Връщане с стъпка напред. Бутон поправи. Какво има смисъл? Какъв е смисъл на този бутон поправи? Примерно, обърнете внимание, тук всички задачи се изписват една по друга. Правите разни изчисления и веднъж установявате, че най-горе на първата задача ви имате някаква грешка. Поправяте си я. Примерно, пишете 1000. Или и тук, примерно. Ето и тук ще напишем, примерно, 4000. Натискаме бутона поправи и той ще преизчисли всичко. Тоест, където и да е грешката, не е необходимо да пишете всичко отново. Поправяте съответната цифра или съответния знак на конкретното място и натискате бутона поправи. По-долните бутони копирай всичко. Ако се натисне този бутон копирай всичко, в момента всичко, което е написано в синото панелче е копирано в клипборда. Може да го песнем и да видите. Ето. Появи се отново, защото натиснах бутона копирай всичко.
Другия бутон е копирай, най-десният бутон тук е копирай резултатът, но това е последния изчислен резултат, който той го е сметнал, ако ви трябва за нещо. Ако го поставите, ето той е последният резултат, който го е сметнал, е 4062. Ако копирай резултата, примерно смятате нещо и трябва да го песнете в Word или някъде друга, да натискате този бутон вместо Ctrl-C или десен бутон копи, само бутончето, той вече е в клипборда резултат и го пествате където искате. Друго какво имаме? Имаме бутон за рестартиране на микрофона. Понякога се случва интернета да прекъсне и да засече изпратен и неполучен пакет обратна информация. Тогава може изведнъж програмката да спре да слуша и да се чуете защо не работи. Тогава просто натискате рестарт на микрофона и той прекъсва функцията и се саморестартира. Но само микрофона, без да ви пипа по задачките и резултати, които сте получили. Другия бутон, който имаме, това е изчисти. Този бутон, ако го натиснем, ще изтрие всичко безвъзвратно от панелчето. Тук. Ето. Той го изчисти. Но съществува вариант да го върнете назад, като използвате бутона за назад или бутона за напред. Червените бутони, които ги виждате, те са и гласови команди. Тоест, казвате нещо на компютъра, той го чува, но не съвсем и греши. Тогава просто произнасяте думата назад и той ще се върне на предишното място. Сега ще ви го демонстрирам. Примерно. 1225 минус 6 разделено на 8 плюс 226 плюс 338 назад плюс 786 дай резултат. Това е идеята на назад и напред. По същия начин може да ви покажа как работят и бутоните и червените в режим слушане. Напиши 1228. Поправи. Обърнете внимание, че той поправи абсолютно всичко. Този резултат го подмени горе. Изчисти. Изчисти. Изглежда интернета ми е малко калпав, но това е идеята на бутончетата. Имате бутон за помощ, който като го натиснете ще ви препрати към страница с клипчета, тези неща, които в момента ги виждате, ще ги видите там. И тук има още нещо, редактор. Значи това е в режим калкулатор, а това е в режим редактор. Тези две радиобутона също са гласови команди. Сега ще ви покажа. 75 минус 8 разделено на 4. Резултат. Редактор. Условие на задачата. 2 точки. Нов ред. Имаме 75 литра ракия с 72 градуса. Запетайка. Колко ракия ще се получи, ако я разредим до 50 градуса?
точка. Назад. Колко ракия ще се получи, ако я разредим до 50 градуса? Въпросителен. Калкулатор. Седемдесет и пет умножено по 72 градуса, разделено на 50 градуса. Резултат. Редактор. Отговор, две точки. Ако разредим ракията до 50 градуса, ще получим 108 литра ракия. Точка. Обърнете внимание, че тук сгреши, защото по принцип запетайки слага пред ако и не е редно изречението да започва с ако, но аз така го изрекох. Сега, тук в режим редактор се появиха още два бутона. Селектирано с главни букви и селектирано с малки букви. Каква им е идеята? Значи, ако селектирам буквата А, примерно, и натисна селектирано с главни букви, той ще го поправи. Ако искам всичко да е с главни букви, примерно от тук до тук, натискам селектирано с главни букви, това става главни букви. Но ако искам всичко да е с малки букви, големи букви, които ви харесат. Тези два бутона не са червени и не са гласови команди, между другото. Но, ако напишеме, примерно, нещо и на нов ред и то, ето сега ще го копирам и ще го сложа тук, ако разредим ракията, обърнете внимание, започва нов ред, тук горе има точка, което по принцип това трябва да е с главна буква. Затова бутона поправи би трябвало да го поправи. Я да пробвам. Да, ето. Бутона поправи, той сложи главна буква тук. Значи, ако се диктува нещо, точка или въпросителен и продължавате да диктувате, той сам ще слага главните букви. Защото този бутон поправи като функция участва в самата диктовка. Прекалено много се увлекох. Край на записа.